Здравейте, това е Street Spec и в днешният клип ще ви разкажа как аз се подготвям за Track Day. Ще ви кажа кои стъпки следвам аз по време на една подготовка за един успешен и забавен Track Day. На първо място гумите. В този случай ще караме с Westlake предни. На задната ос ще имаме Marketplace. What's this? Marketplace. Това означава възможно най-евтините гуми за задната ос, които има в Facebook Marketplace. Това е лично мой избор. Това не го правете и вие. Освен ако нямате някакъв предишен опит. Аз не съм пилот, имам някакъв опит по пистите. Първо в Испания, на ринга, отиваме на Серес. Това е много интересно. Никога не съм бил на Серес. Ще видим как се представи и автомобила, и ние. Важно е, ако не сте карали никога на писта, да отидете с възможно най-хубавите гуми. Това не означава да дадете 2000 лева за Nankan KR1 или за някакви Yokohama. Не. Или си купувате някакво ефтино семи като Westlake и си взимате възможно най-хубавата спортна лятна гума. Нещо от сорта на Continental Sport Contact седмици или Kumho. Екста V90. Мисля, че бяха, ще ви оставя тук някъде снимки. Това за мен са много хубави лятни гуми. Вече ако искате нещо пак лятно и топ, което ще ви свърши работа на писта, това вече са някакви Michelin, дали пилот Sport 5, дали Sport Cup. Там вече цените стават много дебели. Лично за мен няма смисъл. Това не е критика към Michelin, нали? Не, че те ще гледат клипа. Да. На второ място, спирачките. Много е важно да си прегледате цялостно спирачната система. Много е важно. Защото, примерно, ако никога не сте карали на писта и погледнете дисковете на накладките и си кажете, те тия накладки ще изкарат. Най-вероятно няма да изкарат, защото първо, че ако не сте карали никога, няма да знаете къде точно кога да спирате и по какъв начин ще си опознаете първа колата, защото едно е да караш бързо на улицата, което не е окей, друго е да караш бързо на пистата. Там нещата са тотално различни. Да си вземете още един комплект накладки, да имате във вас и задължително да си смените спирачната течност. Много е важно да си смените спирачната течност, защото най-вероятно ще кипне след втората или третата обиколка, тъй като повечето коли са с нормална спирачна течност, не е нещо рейсинг, много ниска точка на кипене. Е много важно да си прегледате спирачните маркучи, както казах в предишния клип. Трето място е много хубаво да си прегледате изцяло двигателния отсек и по възможност, ако маслото е много старо, да си го смените с ново. Дори да не е някакво рейсинг масло, важно е маслото да бъде ново, защото много бързо на пистата масло, което не е мислено за такова натоварване, много бързо си губи всички стойности, много бързо кипва, защото точката на кипене на нормалното масло и на рейсинг маслото е тотално различна. Много е важно да си смените маслото по възможност. Ако е на малко километри, може и да не го сменяте, макар че аз лично винаги си го сменям, дори маслото да ми е на 2000 км, аз винаги си го сменям и след това отивам да карам. И задължително след Track Day задължително да го смените. Задължително. Възможно най-скоро. Ако може деца вика да се приберете и на следващия ден вече да сте си поръчали част и да го смените, ще е най-добре. Също така е много важно да си направите оглед както на предницата, така и на задната част за евентуално някакви разхлабени болтове, луфтове, полушарнири, носачи, билетки или някакви течове. Това е много важно. Да нямате течове, когато отивате на писта. Ако колата ви има течове, правите всичко възможно да ги оправите. Ако не ги оправите на 100%, по-добре не ходете. Защото стават огромни бели по време на Track Day от разливане на масло, антифриз, хидравлична течност. Така че хора, по-добре не рискувайте и не отивайте да карате, ако колата ви не е на 100% готова. Не на 100, на 150. Защото да е готова да си въртите из града или по кафетата, не е като да карате на писта.
на 100% от капацитета на автомобила. Също така, който е с турбо, да си прегледа турбопътищата, скоби. Едното от нещата, които ще пробваме на Ceres, това е L-рейката. Както ви казах, в първия клип, който качих, направихме конверсия към L-рейка и да ви кажа често, на планински трасета супер. Обаче на писта ще видим как е. И сега ще ви покажа какво друго също ще се пробва на Ceres. Какво имаме тук? Имаме спортна седалка тип корито на марката Bright. Реплика на Bright. Да се уточним, че най-сетне нямаме. Махнахме стоковата седалка, на този етап остава пасажирската и задните, които рано или късно ще изчезнат и те, със сигурност. Седалката плюс шините оставихме оригиналния механизъм. Така успяхме да ги приспособим благодарение на господин Хикс. Поздрави! Ще пробваме седалката. Ние вече я пробвахме на планинско. Относно седалката, колата отслабна с към 15 на 20 кг, нещо такова, не съм я мерил, по-нататък ще ви кажа с точност. И на четвърто място, това, което виждате зад мен. Спрейове, инструменти, вземете си, когато отивате на писта. Възможно колкото се може повече неща взимете, за да сте максимално спокойни. Ако се случи нещо, да имате някакъв инструмент, с който да може да отреагирате. И на пето и последно място, тенда. Сетъпа, реглажа на преден заден мост, както искате го наричайте. Хубаво е да си направите, да си прегледате колата в какво състояние от към наклони, от към сходимост и така нататък. При мен опциите за реглаж са доста. По-нататък ще бъдат още повече. Ще разберете в бъдещите клипове. Хубаво да минете един стенд и също да си проверите гуми, джанти и така нататък дали са криви, защото никой не обича колата да му тресе, пък и за да може да имате за да може да си изкарате един хубав и качествен тракдей. И сега в следващите кадри ще видите как отиваме да минаваме стенд. Направихме малък тест след стенда. Както видяхте, тестът беше успешен. Осъзнах, че на Ceres ще ми е доста трудно да дам каквото и да било време, тъй като колата няма да има абсолютно никакво сцепление, колкото и да играя с налягането на гумите, но поне така за мен ще бъде доста по-интересно. Надявам се този клип да ви е бил интересен, да сте научили нещо ново. Целта на Ceres е колата да се прибере цяла, да навъртим максимален брой обиколки и да изпробваме всичките подобрения. В следващия клип ще видите всичко това.